Здравейте, аз съм Деница Стефанова, вие гледате Music Space TV, а около мене са група Chains, поне половината от тях, навярно другите двама са заети, защото имате много работа тези дни. Кажи защо? Всъщност не сме заети около групата, ако това питате. Единия на работа, аз за щастие се оказах почивка, той има след малко отива на пиано, нали? Не знаеш, че се помисля как дойде. Нашата жена, нашата обща съпруга е отсреща в университета, но за жал съм успя да дойде. А много се надявах да взема интервю от жена барбанистка. Ето само. А наистина ми изненадвате, че не сте заети покрай промото. Остават ви много малко дни. Готови ли сте? Абсолютно. Кой ще каже? Абсолютно готови. Всъщност остава точно на седмица, другата сряда. Нещо, което току-що, което разбрахме току-що, е, че днес трябва да отидем да си вземем дисковете. Напечатани и готови. Много хубаво ден ви хваща. Трябва да ги платим, смисъл, това е по-лошото. Кажете все пак, какво ще се случи на 16 май, за да разберете нашите зрители за какво си говорим, откакто сме се срещнали. Тогава ще представя дебютното си EP и заедно с вас ще свират групите World Time и Voltage. Ще стане много яко шоу, ще си цепим много яко главите и така. Къде? Ще стане в Underground Благоевград, клуб Underground. А не можахте ли да съберете пари за дълго свирещ албум? Не, за сега не. Събирам още. До година, като счупиме прасенцето, може да има и за двоен албум. Музиканти знае как стоят нещата с финансите и затова след малко ще ходи на пиано, евентуално от китара, ако не мога да изкара, поне от пиано да припацелва. Иначе да, на 16 май ще бъде официално промото на нашия дебютен диск, за който доста се постарахме, но определено има още какво се желая сега като го слушаме. Но поне се постарахме от към мерчендайз. Пък да видим какво ще се получи, смисъл. Да, с наши свират наши приятели от Wartime, които вече имат един албум, очакваме и втори скоро. И едни много млади ентусиасти от Дупница. И са млади трасърчета, някакъв около 16-17 годишни, но забиват много яко. И вчера преди няколко дни всъщност пуснахме и промото, DVD промо сме направили. А и както ни е тръгнало последно време, сменихме репетиция, сега има собствена, делиме с още две групи, обаче на две поредни репетиции първо изгоряхме. После се наводнили. Не, първо изгоряхме една колона, след което едно бушонче, но за щастие всичко в момента е наред. Господин Рекарски, да не ни се сърди много, надявам се да ни гледа. Не, шегувам се, няма да се шегувам повече с басисти и барабанисти, защото вземаме да прекаляваме последно време, така че ще минем без вице. Ай, това с Chainsmetal е сериозна работа, няма шега там.